Можеше да ни спестят мъките и болките. Да. Но малко по малко нещата започват да се понареждат. Да. Да извикат още свидетели. Смятате ли, че имате някаква вина? Убийци! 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 Чувайте ги! Чувайте ги! Възмездие ще има. Ще има, ако не, ние ще го изпълним. Гражданите, в тази разбита страна, госпожа Звънчева.